Аплодисменти, чаровните изпълнителки от Виргиния балет с ръководител Виргиния Казарина. Гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близко и далеч отвъд безкрая, някъде напред, там където пася най-доброто за накрая. Искам да те видя, търсиш в тълпата, да те водя в тъмнината за ръката. Гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близко и далеч отвъд безкрая. Ще запазя най-доброто за накрая. Сърцето ми с твоето сплотено е във верност, ще остане цяла вечност. И всеки път погледнеш ли върха на планината, ще бъде знак, че ще ме чакаш. Гледаш ли към мен, гледаш ли към мен, гледаш ли към мен. Имаш ме от върха на планината, през реките, стори ми в мрачна сянка. И гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близо и далеч отвъд безкрая. Ще запазя най-доброто за накрая. Сърцето ми с твоето сплотено е във верност, която ще остане цяла вечност. Всеки път погледнеш ли върха на планината, ще бъде знакът, че ме чакаш. Положи ме като печат, сърцето си, който поглежда като зора, като печат. Красива като мен, защото любовта е силна като смъртта, чиста като слънцето. Ти не могат да угасят любовта. Върни се ръките, върни се потопят. И всеки път погледнеш ли върха на планината, ще знам, любимата ме чака. Гледаш ли към мен. Време е да започнем с втора възрастова група.